Е, Зорна Чурданова и съм специалист по управление на иновации в бизнеса. Какво означава това? Реално това е целият управленски процес по създаването на продукти, как те да достигнат до крайните потребители, от генерирането на самите идеи, през концепциите, през бизнес моделите, които са подходящи за тях и съответно до монетаризирането и продажбата им, включително и правенето на всякакви нови версии и превръщането в постоянен процес, който да осигури успешния бизнес. Днес благодаря много на господин Таков за възможността да имам възможност да ви представя моята концепция за това как да трансформираме фирмата си, организацията си в иновативен бизнес. И така съм озаглавила темата си дали да трансформираме фирмата си в иновативен бизнес. Реално ние нямаме избор. И аз всъщност днес ще се опитам да ви докажа това и разбира се ще ви покажа няколко начина, по които стъпка по стъпка наистина можем да започнем да правим това. Какво ще направим днес в оставащите 40 минути? Първо ще поговорим какво означава иновативна фирма. Ще ви дам възможност да оцените дали вашата фирма, вашата бизнес организация е иновативна, защо и необходимо ли е изобщо да я трансформираме и как да превърнем бизнеса си в иновативен. Това са някои клишета, които често чуваме във връзка с иновациите. Самите иновации напоследък са се превърнали в едно голямо клише, така че прочетете ги, ще спомена някои от тях. Вероятно това са изречения, които вие самите казвате или вие самите си мислите, или пък сте ги чували от ваши ръководители, бивши, настоящи. Така най-любимото ми от тях е, ако нещо работи добре, то не трябва да се променя, или това, че иновациите изискват много инвестиции, или че екипът, с който работя, или подчинените не са достатъчно креативни, за да създават иновации, или пък създаваме страхотни продукти и иновации, но някак си не успяваме да ги продаваме и да достигнем до крайните клиенти. Всички тези неща съществуват и са валидни и верни в организациите, в които наистина не сработват добре иновациите. Аз лично вярвам, че управлението на иновациите е абсолютно интегративен процес, който трябва да бъде внедрен изцяло в организацията, за да работи добре. И моята лична теза и така вярване е, че обратната връзка от клиентите и от пазара е нещото, което ще ни държи в правилната посока. Страшно много се радвам, че има и в държавната администрация хора, които смятат така и непрекъснато се опитват да съберат обратна връзка активно и проактивно от малките и средни предприятия в случая. И всъщност ще се опитам да ви покажа и че това е най-важното и за развитие на иновациите в бизнес-организацията на микрониво, а именно как да непрекъснато да търсиме какви са нуждите на пазара, какви са нуждите на нашите клиенти, как се променят те и как можем да ги удовлетвориме. Много често нашите продукти, услуги, нашия бизнес всъщност се фокусира на това, което ние умеем, но това е и отговора, ако ние не успяваме достатъчно добре да продадем продуктите и услугите си, защото в крайна сметка те не са достатъчно добре адаптирани към истинските нужди на пазара. Като цяло, под 50% от малките и средни предприятия в Европа са дефинирани като иновативни фирми, което на практика означава според статистиката, че те са представили продуктова или процесна иновация през последните 2-3 години. За България този процент е под 30%. Особено е още по-висок за малките и средни предприятия, особено за микропредприятията. Обикновено причините са свързани с някои от тези рискове, които голяма част от предприемачите решават да не предприемат действия в посока иновации, за да не се сблъскат с тези рискове, като, например, какво ще стане, ако не правим иновации обаче. Например, конкуренцията ще вземе клиентите ни, няма изобщо да можем да стигнем до клиентите си, няма да можем да им продадем продуктите си, нашата себестойност ще е извън тази, която пазара може да поеме,
ще се разминат очакванията между нашите очаквания и тези на клиентите ни. Няма да успеем да докажем стойността и истинската полза от продуктите ни. Ще работим бавно, неефективно, ще обслужваме клиентите си недостатъчно добре. Тоест всички тези рискове са свързани с нашето решение да не правим иновации. Според изследване на групата McKinsey, голям брой от компаниите смятат и предимно управителите на тези компании смятат, че всъщност бъдещият им успех изцяло зависи от правенето на иновации. И това е основна причина, поради която трябва да заложим, независимо в каква дейност работим, трябва да заложим нашия акцент и фокус в работата ни точно върху тях. Защото именно иновациите ще ни помогне да останем релевантни на конкурентния пазар, на бързо сменящия и променливия пазар, и ще ни позволи да имаме някакъв икономически растеж. Кой се нуждае от иновации на практика? По този начин ще пристъпя и към темата какво правиме ние за тях. Всъщност от иновации се нуждаят абсолютно всички, през потребителите, бизнеса, държавата, гражданите, човечеството и цивилизацията като цяло. Те са основна причина да сме и тук сега. Ще се фокусирам все пак върху причините да правим иновации, ако сме малко и средно предприятие, ако сме част от бизнеса. На практика, какво можем да постигнем, ако развиваме иновации? Тоест, ако не развиваме иновации, можем да изгубим клиентите си и да не бъдем релевантни на пазара, защото той непрекъснато се променя. Какво можем да постигнем, ако развиваме иновации? Можем да увеличим печалбата си чрез увеличаване на продажбите, чрез привличане на нови клиенти, чрез спестяване на разходи, чрез повишаване на рентабилността, чрез намаляване на пътя за разпространение на продуктите и пътя да достигнем клиентите ни, чрез обогатяване на каналите, които непрекъснато се променят, чрез по-добро общуване с клиентите, чрез подобряване на качеството, чрез търсене на точните параметри на продуктите, които се търсят, чрез постигане на лидерство в сектора, чрез разработване на нови продукти, разнообразяване на продуктовите гами спрямо текущите ни клиенти, разширяване на нови пазари. Какво още? Ще подобрим организацията и управлението си. Иновациите изобщо не са само продуктови. Така понякога имаме усещането, че разработване на иновации означава разработване на нов продукт, с който ще излезем и ще спечелим нови клиенти. Това не винаги е така. Много голяма част от иновациите са всъщност процесни. Процесните иновации са свързани с това как да направим така, че да направим организацията си по-ефективна, да произвеждаме по-бързо, по-ефтино, да адаптираме продуктите си по-лесно спрямо нуждите на клиентите и пазара. По-добра администрация и управление би означавало също така да минимизираме и рисковете, на които сме подложени, да ускорим производството, да ускорим всичките си бизнес процеси, да оптимизираме управлението на ресурсите, да намалим разходите и себестойността на продукцията си, също така да удовлетворим дори собствените си служители, което е особено актуално в текущата ситуация, когато по-голямата част от бизнеса се оплаква именно от липса на служители. Можем да осигурим по-голяма дългосрочност на бизнеса, защото ако се умеем да интегрираме процеса по непрекъснато разработване на иновациите в нашата собствена фирма, ще осигурим непрекъснато иновиране и непрекъсната перспектива в съответно за бизнеса, за клиентите си. По този начин не само ще преборим конкуренцията, но ще осигурим и лоялна база от клиенти, които ние предвидливо и изпреварващо ще можем да търсим нови нужди за удовлетворяване и съответно да градим продуктите си върху тях. Така че така бих обобщила първия отговор на въпроса дали да трансформираме фирмата си в иновативен бизнес. Истината е, че ние нямаме избор. Рисковете са огромни, ако не го правим. Общо взето те са свързани с конкретен провал в бизнеса. И също така и са свързани с тези четири основни
така или иначе цели на нашия бизнес, а именно да постигаме печалба, да подобряваме организацията и управлението си, да осигурим дългосрочност на бизнеса ни и да търсим устойчивост и лоялни клиенти. Когато говорим за иновации, бих искала да отделя и няколко минути за това какво всъщност са те. Прекалено голямо е клишето, в което те са се превърнали. Затова тук съм направила едно кратко представяне на моята идея за иновацията и как всъщност те са далече от идеята и далече от изобретението, защото иновацията всъщност е един комплекс между проблем и креативност, което представлява самата идея. Идеята с реализация представлява изобретение и вече изобретението в момента, в който то бъде комерциализирано и стигне до реалните си потребители, чак тогава се превръща в иновация. Така че разработвайки идеи, ние имаме един дълъг път, докато те стигнат всъщност до пазара и да се превърнат в истински иновации. Аз лично не вярвам в дефинициите за иновациите, затова ще ви представя и концепцията за аспектите на иновациите. Тези аспекти могат и лесно да ни помогнат да разшириме в съзнанието си мисълта за това какво може да е иновация и всъщност колко обозрими и близки са те. Това всъщност са всички нови неща, които водят до подобрение, носят конкретна полза за нас, за клиентите ни, за организацията, за служителите, направени са след тестови експерименти, защото иновациите са непрекъснат процес на разработване, удовлетворяват конкретни нужди и дори създават нови такива. Много често някои продукти се разработват заради технологична ниша или заради това, че не съществува до момента такъв продукт на пазара, но истината е, че те, ако не удовлетворяват конкретна нужда или съответно не създават такава, те няма да имат потребители. Затова това е наистина важен елемент от аспектите на иновациите. Разбира се, имат конкретна цел. Получили са положителна обратна връзка на клиентите, на пазара, на потенциалните ползватели. Положителната обратна връзка всъщност дава основното направление и възможността и механизмите да я събираме, обратната връзка от нашите клиенти, ни дава възможност да адаптираме непрекъснато продуктите, процесите си, начина на обслужване, бизнес моделите си, дори цените си и всичко, което правим. Приложимо ли е на практика и има ли клиенти, които биха платили за да го получат? Тоест, понякога има много хубави нови неща, които водят до подобрение, носят конкретни ползи и така нататък, но не винаги има потребители, които са склонни да платят за тях, така че това също е важен елемент. И разбира се, основен елемент, с който разделяме иновациите от всички останали новости, е възможността да се постигне мащаб чрез тях, т.е. правейки един бизнес, да достигнем до много пазари, до много различни клиенти, до много различни сегменти. Така че чрез аспектите на иновациите ние можем да започнем да правим иновации още от утре. И тук на този слайд искам да ви представя 8 конкретни стъпки за това как можем да започнем да правим иновации още от утре в нашата фирма, в нашата бизнес организация, в нашата компания. Защото това, което аз съм наблюдавала в практиката си, е, че всички говорим за иновации, страшно много искаме да започнем да ги правим. Има много сложни концепции за иновационен процес, как трябва да бъде изграден. Съответно много консултанти, които могат да ви помогнат за това нещо. Но истината е в малките стъпки. Затова ще ви покажа тези 8 неща, които могат да бъдат приложени още от утре. Първото нещо, което можем да направим е да наблюдаваме настоящата ситуация и да намерим ниши, които да избереме за нашите процеси, за нашите услуги, нещо, което да подобрим. Това може да стане много лесно. Разбира се, всяка фирма има своята специализация, така че със сигурност, преглеждайки и вече анализирайки нашите клиенти и средата, в която работим, можем да започнем да търсиме за конкретни ниши, на конкретни нужди, които все още не са удовлетворени или все още не са удовлетворени по достатъчно добър начин. Такива съществуват страшно много. Много важно при търсенето
на такава обратна връзка и на такъв анализ е всъщност проактивността в търсенето. Тоест, не можем да очакваме, че клиентите ще дойдат и ще ни кажат какво ни им харесва, защото клиентите също са много разглезени и те също са свикнали да получават нещата на готово, а понякога просто тези нужди не са достатъчно изяснени и идентифицирани от самите тях. Така че това е първа стъпка, която можем да направим, да отидем и проактивно да търсиме ниши в текущата ситуация, които не са достатъчно добре удовлетворени. Вторият добър източник за правене на иновации още от утре са новите възникващи технологии. Много голяма част от бизнесите, независимо дали са високотехнологични или не, всъщност се базират на нови технологии. Дори нови технологии като изкуствения интелект, блокчейн, виртуалната реалност и добавена реалност, всъщност това са инструменти как да те да бъдат представени по-добре на клиента, как да достигнем по-бързо до клиентите и по-скоро са използвани като бизнес модел, отколкото като същност на самите продукти, така че компанията не е задължително да бъде от информационно-технологичния сектор, за да прилага и такива технологии. Друго нещо, което можем да направим е чисто практичен съвет, за да прилагаме иновации в нашата фирма още от утре, е да се опитаме да адаптираме някои от технологиите, които вече се прилагат в други сектори, да се опитаме да ги направим в пакет с вече наши разработени продукти и да попромениме малко нашите продукти, за да ги направим по-иновативни. Трети вариант, който можем да използваме, е да разучиме изобретения в нови области или в нашата област, които просто не са успели да станат истински иновации, т.е. не са достигнали до клиенти и не са получили добра обратна, позитивна обратна връзка от клиентите. Слава Богу, в България имаме патентно ведомство, което е пълно с най-различни идеи, методи, модели, които могат и чакат да бъдат имплементирани. Така че не винаги пътят по разработване на иновации е свързан с много дълъг процес по и разбира се инвестиции в разработка, в изследвания и научна дейност. Понякога това може да бъде взето наготово само наполовина, защото истинският процес по правене и внедряване на иновации започва, може би, дори чак след прототипирането. Какво можем друго да направим? Четвърта опция е да видим какви са тенденциите, които следват нашите конкуренти. Защо това е добра стратегия, за да правим конкретно иновации лесно и бързо в нашата организация? Защото понякога пазара не винаги е готов и отворен към новостите. И ако конкурентите вече са тръгнали в някаква посока, малко или много те самите подготвят пазара и за нас самите. Това е и друга причина за действията на конкурентите и защо трябва да ги следим, е също така, че те вече са показали някаква, анализът е показал някакво доверие и правилна посока именно в тази посока. Независимо, че няма да постигнем абсолютна новост или иновация, която да е абсолютно валидна и нова за целия свят, това също е добра възможност да започнем да подобряваме вече реализираните на пазара иновации. Пета опция. Това са нови идеи от клиенти, стратегически партньори и служители. Това е начинът, по който в момента иновира Министерството на икономика, както и Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средни предприятия, като опитва да събере обратната връзка от вас, малките и средни предприятия. Тази чуваемост трябва да бъде абсолютно проактивна от страна на фирмите, както е проактивна в текущата серия от вебинари и всички тези инициативи, защото, за съжаление, ако клиентите ни знаят отговора, те ще направят бизнеса вместо нас. Но това наша е задачата да ходим и да търсим непрекъснато, проактивно тяхната обратна връзка. Една успешна иновативна компания всъщност е внедрила страшно много процеси по събирането на такава обратна връзка. И не говорим само в крайния етап, когато сме вече реализирали продукта и го продаваме. Знаете, има страшно много форми за събиране на обратна връзка, има анкети. Истината е, че това са не чак толкова ефективни средства. И те обикновено предопределят и отговор, както и такива анкети.
Истината е, че това трябва да бъде разчитано на проактивността, както на фирмата, така и на клиентите, и да бъде внедрена във всеки един от етапите на разработване. Понякога за разработването на иновациите отнемат месеци, дори години, и затова клиентите не трябва да бъдат поставени в ролята на податели на обратната връзка в края на периода, напротив, в целия процес. Така че от нас зависи доколко ще споделяме идеите си за нови проекти, за нови продукти и ще събираме обратната връзка. Така понякога много пъти съм чувала, особено от управители и собственици на малки и средни предприятия, че не биха искали да споделят своите идеи, защото те могат да бъдат откраднати. Да, така е, но нямаме избор, защото в противен случай рискуваме да отделим страшно много време, енергия и средства за нещо, което само ние сме си мислили, че е достатъчно добро. Следващата опция, която имаме, за да започнем да правим иновации от утре, е промените в вътрешната и външната среда на нашата собствена организация. Във вътрешната среда, веднага пример, който давам, е ситуацията, в която много фирми са изпаднали в момента, липсата на достатъчно кадри или на достатъчно добре подготвени кадри според техните изисквания. Така че това е абсолютно сигнал за правене на иновации организационни и процесни, които да направят така, че да нямаме чак такава голяма зависимост и нужда. Външната среда е особен източник и много ценен за правене на иновации. Това са всички промени, които се случват на пазара, в регулациите, всички промени, които се случват в самите клиенти, в техните нужди. И това е нещо, което трябва непрекъснато да изследваме. Абсолютно контрапункт на изречението, на клишето, което ви показах в началото на презентацията, че ако нещо работи добре, то не трябва да се променя. Точно обратното, ако нещо работи добре, то трябва веднага да бъде започнато да бъде променяно, защото промените се случват по-бързо, отколкото ние си мислим. И въпреки, че познаваме бизнеса си и сферата, в която се развиваме, има такива като нас хиляди, може би дори в някои сектори милиони хора, които се занимават с това да всъщност да измислят нови неща, и ние почти е невъзможно да бъдем в ритъм и в час с всичко това. Така че единственото, което можем да правим, за да останем релевантни за пазара, е да се променяме непрекъснато. Следваща седма опция, за да правим иновации още от утре, е промените в нуждите на клиентите и начините, по които ние ги изследваме. И разбира се, като осма опция е да направим някакъв трансфер на знания от друга индустрия. Примерите за такива успешни трансфери са страшно много. Така че това са моите 8 опции за правене на иновации още от утре. Това, което всъщност искам да ви представя и в което се опитвам да ви убедя, е, че правенето на просто на един иновативен продукт, дори още от утре, изобщо не е достатъчно, защото това е един интегративен процес, който е непрекъснат и постоянен. За една иновативна бизнес организация всъщност са необходими страшно много неща. Тоест, това е работа, по която трябва да започнем да действаме не само ние като управители, не само ние като менеджери, но това трябва да започне да бъде част от културата на цялата организация. Тук на този слайд съм ви представила няколко от така основните компонента, основните фокуси, върху които трябва да построим нашата иновативна бизнес организация. Аз лично вярвам, че иновативната бизнес организация не се основава на нашите най-важни знания, на нашите технологии, не се основава на нашата идея каква трябва да бъде тя. Всъщност, тя се основава на продуктите и услугите, които ще удовлетворят нуждите на клиентите, към които сме се насочили. На практика, иновативната бизнес организация е такава, която може да започне да работи на най-различни пазари за най-различни клиенти, защото тя има механизмите да удовлетворява нужди. Първо да идентифицира и после да удовлетворява конкретни нужди. Това, което съм посочила тук, също са тези, освен тези постоянни механизми, начините и нашите възможности да стимулираме и да правим инвестиции в мотивираността на екипа, да направим
лидери и екипи, които да са готови на постоянни промени, защото както цялата външна среда, клиентите, нуждите се променят, така и ние трябва да се променяме заедно с всичко това. Понякога дори трябва да изпреварваме всички тези процеси. За целта, за всички тези неща е страшно важна фирмената култура, която построяваме, която създаваме в нашата организация. И аз смятам, че това е в основата на отговора, на решението дали да бъдем иновативна фирма, дали да трансформираме фирмата си в иновативен бизнес. Именно това е решението да го направиме и да променим всъщност нашето мислене и мисленето на всички служители. Разбира се, процесът е свързан и с различни компетентности и капацитет за иновации, които трябва да възпитаме в нашите служители, да правим постоянен анализ, учене, адаптиране, в това число на процесите, на материалите, ресурсите, които използваме, на служителите си, на продуктите, на връзката ни с клиентите, на обслужването, на проектите, с които се захващаме, да намаляваме пречките за иновациите, с които се сблъскваме непрекъснато и да създаваме всъщност стойност и конкурентни предимства, които винаги можем да трансферираме в най-различни продукти. На практика, така генерално казано, аз бих обобщила, че иновативната бизнес организация е тази организация, която е гъвкава и адаптивна и в крайна сметка тази, която базира своите продукти и услуги върху ползите и стойността, които те носят за самия клиент. Не на последно място, иновативната организация обръща огромно внимание и на маркетинга. Радвам се, че в тази серия от вебинари маркетинга е така основно застъпен също, защото просто излизайки на този глобален пазар, в който много голяма част от иновативните фирми са и всъщност те целят този глобален пазар, без активен и агресивен и дори смел маркетинг, всичко това би било невъзможно. Кои са основните умения, на които трябва да се учиме ние? И ученето в случая изобщо не е еднократен процес, които трябва непрекъснато умения, които трябва непрекъснато да усъвършенстваме. Защото иноваторите, иновативната организация всъщност е създавана от иновативни хора. Така че, правейки иновативна организация и целейки иновативността на организацията, ние всъщност най-добрият вариант да тръгнем е от това да направим от нашите хора иноватори. Не се изчерпват начините от това да бъдем ние като управител или като менеджер просто иновативни. Трябва да създадем иноватори сред абсолютно всички нива в организацията. И тук съм представила няколко от основните умения според мен, които разбира се са много комплексни, така че те са една така пъстра палитра не само от знания, умения, от компетенции. Това са по-скоро умения, които трябва непрекъснато да се развиват и адаптират също така, както и трябва да адаптираме продуктите, процесите и самата ни организация. Първо, индивидуални умения за креативност, за решаване на проблеми и за взимане на решения. Като казвам индивидуална креативност, също така на някакъв последващ етап, нашите служители трябва да се научат как да управляват груповата креативност, съответно взимане на решения от групи и екипи. Иновационен менеджмент на продукти и процеси, това включва генерирането на идеи, идентифицирането на нужди, таргетирането на конкретни пазарни сегменти, съответно различни таргет групи клиенти, изборът на най-подходящата идея, в зависимост от сектора, в зависимост от момента, в зависимост от пазарите, на които сме се насочили, в зависимост от нашите текущи ресурси. Управление на проекти и конкретно умения за управление на иновационни проекти е доста важно умение, което може да даде някои конкретни техники, с които така лесно да могат да се преборят служителите ни. Аз лично, тъй като съм и специалист по управление на проекти, определено бих казала, че иновационните проекти имат своите особености. Така че, когато работим по иновационни проекти, когато разработваме иновации, не трябва сляпо да следваме методологиите и методиките за управление на конвенционални проекти.
Така че това е доста специфично. Има доста публикации по темата, които могат да ни насочат в правилните стъпки, как да минимизираме рискове и как да работим по-ефективно, когато става въпрос за иновационни проекти. Разбира се, има най-различни инструменти и методи, които са в полза на иновационните менеджери и биха били възможни за използване и подобряване ефективността на нашите процеси по иновиране. Те страшно много зависят все пак и от индустрията и от сектора. Иновационно лидерство, това е нещо, което всички се стремим да създаваме. И истината е, че то е в самите нас и ако го пожелаем, въпросът на решение е да го постигнем. И така като последна компетенция и основно умение на иноватора, това е неговото умение да интегрира всички тези умения в своята дейност и да интегрира всички тези умения в процесите, в които работи, цялостните процеси в управлението на организацията и да прави това постоянно. Ето защо понякога просто да направим една иновационна стратегия и един roadmap за бъдещо развитие на иновациите в компанията, всъщност се оказва неефективно, защото този процес трябва да бъде абсолютно постоянен. Накратко бих обобщила, че за да правим иновации още от утре, освен тези конкретни интересни, така и полезни, надявам се, лесно разбираеми и приложими опции и стъпки, всъщност аз бих обобщила правенето на иновации по този начин. Първо трябва да изградим ясна концепция, която да е достатъчно добре анализирана и проучена, и която да е релевантна за пазара, в който работиме, за клиентите, които искаме да таргетираме, за уменията, с които разполагаме като екип и като технология, като организация. Да изградим един бизнес модел, който е подходящ, за да достигнем тези клиенти и да имаме максимална рентабилност от бизнеса, който правиме, и да направим цялостна трансформация на бизнеса си, защото ако се опитаме да трансформираме само някой от звената си, това няма да доведе до желаните резултати. Пример, който най-често се случва, е да направим страхотен иновативен продукт, който би могъл да е страшно успешен. Да, ако обаче имаме и доброто обслужване, от което той да зависи. Така че трябва да направим цялостна трансформация на бизнеса си, включително и бързината да реализираме иновации. На тази схема съм показала как реално можем да внедриме иновации в цялостното управление на организацията си. Това означава да направим иновации в организацията си, да направим иновации в бизнес моделите и маркетинговите иновации, които в момента прилагаме, продуктите и процесите, да развиваме непрекъсната концепция за таргет пазарите и нуждите, които ще удовлетворяваме. Това е нещо, което твърде често се променя, така че ние също трябва да бъдем достатъчно адаптивни и иновативни. Трябва да анализираме увеличаващия се потенциал и нашата способност на нашите екипи за увеличаване на иновационната им култура, да обучаваме хората, да създаваме този цялостен процес и най-вече да променяме мисленето на хората към това, че всъщност всичко е възможно и трябва да мислим в големи мащаби. Иновативната трансформация реално, това са някои от стъпките, през които тя обикновено преминава. Много често в практиката се стартира с иновационна стратегия, която има обикновено така за цел да постави целите по отношение на иновациите, които искаме да целим. Разбира се, в никакъв случай тази иновационна стратегия не трябва да означава един документ, който просто е написан и е всъщност не адаптиран ежедневно и ежеседмично спрямо всичко, което се случва. Трансформация на продуктите и процесите са ни необходими постоянни механизми, с които да можем да правим тази трансформация, с която да осигурим адаптивност и гъвкавост. Трябва да внедрим креативност на всяко ниво от операциите в нашия бизнес, да правим непрекъснати експерименти, тестове и метрики, с които всъщност да създаваме база от научени уроци, с които да можем
да трансформираме нашата организация в такава, която е учеща се и адаптираща се към всички промени. Да създадем, разбира се, иновационен процес, който е базиран на нашата конкретика, на нашия бизнес, на нашите екипи, на нашата вътрешна култура и този иновационен процес да бъде променен спрямо всички промени, на които сме ние свидетели, от които сме зависими. И разбира се, не на последно място, истината е, че иновативната компания, както вече казахме, е компания от иновативни служители, затова непрекъснато трябва да обучаваме служителите си, да ги мотивираме, те самите да се обучават, защото на тях разчитаме и от тях зависи нашето бъдеще и иновативност на организацията. Това е един план в няколко прости стъпки за трансформиране на организацията ни от така обикновенно движещата се организация към иновативна организация. Така като първа стъпка бих казала, че е добре да се направи широк анализ на ниши проблеми, потенциални пазари и клиенти, за които можем да работим. Обикновено организациите вече имат конкретен пазар и конкретни клиенти, с които работят, така че можем просто да започнем от тяхното по-добро изследване, което разбира се включва организирането и на някакви данни, които да можем да ползваме и в които последствие да можем да тестваме различни опции и решения, различни продукти. Поставянето на конкретни цели е основен процес, който обикновено една цел не е да повишим просто продажбите ли си или просто да правим иновации, те трябва да бъдат конкретни. Разбира се, правенето на иновационна стратегия, дори в някакви чернови версии, е добра стъпка, от която може да се започне. В иновационната стратегия обикновено се посочват конкретните цели, пазари, позицията, която искаме да заемаме, основните ресурси, които можем да използваме, ако е по-голяма организацията, различните формиране на екипи, различните форми за кандидатстване за разни субсидии. Ето в момента приключи последния етап от 10-та сесия на Национален иновационен фонд, която, ако не се лъжа, 23 така сравнително големи проекта ще бъдат включени за финансиране. Така че всъщност финансиранията са страшно възможни, включително и на институционално ниво има подкрепа от Министерството на икономиката за най-различни проекти. Така че всъщност е въпрос на решение. Бариерите по един или друг начин са преодолими. Следваща стъпка в конкретния план за трансформация на организацията ни е стартирането на конкретни проекти. Така, ако компанията е сравнително нова или не чак толкова опитна в иновациите, аз бих препоръчала някои по-малки идеи, които просто да бъдат стартирани, за да се вземат ценни уроци от практиката. Това прави разликата обикновено между теорията и практиката, е, че във всеки бизнес, на всеки пазар, можем да срещнем най-различни нови опити, от които да се научим. Затова няма нищо по-ценно от това просто да стартираме и да видим кои са нашите истини за нашата иновационна дейност. Разбира се, след всичко това, както и постоянно, така и след него, трябва да адаптираме тези иновационни стратегии, както и културата спрямо научените уроци, особено след първите опити за пилотни проекти. И след това вече можем да преминем към истинско продуктово разработване и изграждане на бизнес модели, които да работят за нашите конкретни продукти. Разбира се, те ще са резултат и от основите, които сме положили, и от непрекъснато усилията, които непрекъснато полагаме в посока обучение, в посока обобщаване на данните и тяхното анализиране и разбира се, анализ на външната и вътрешна среда. След което, разбира се, пускане на пазара и адаптиране на нашите продукти и основната цел, и превръщайки нашата дейност в иновативна, е опита за постигане на мащаб и достигане до глобалните пазари. Така че, така бих искала да обобщя всичко това с основни моменти, от които можем да започнем да трансформираме и екипа си в бъдещи професионални иноватори, а именно да ги обучим на креативност, на дефиниране на проблеми, на взимане на решения. Разбира се, за целта трябва служителите да бъдат слушани, защото те са голяма част от иноваторите в бизнеса.
да ги обучим на създаване на продукти, на таргетиране на клиентски сегменти, прилагане на бизнес модели, изграждането на бизнес модели в зависимост от различните типове продукти и да научим цялостната си организация на това да прави бърза реализация и бързо да се учи от всичко, което получаваме като обратна връзка. Така че с този последен слайд бих искала да обобщя. Не случайно той е същия, както с който и започнахме, с тези клишета за иновациите, които често чуваме. На този слайд обаче съм се опитала да ги трансформирам в тези неща, които искам да запомните за иновациите и прилагането им в бизнеса. Ако нещо работи добре, то не трябва да се променя. Съм го адаптирала, че ако нещо работи добре, то бързо трябва да започне да се променя. И ние сме тези, които трябва бързо да го променим. Клишето, че иновациите изискват много големи ресурси и големи инвестиции, всъщност бих искала да заключа, че иновациите изискват по-скоро смяна на мисленето и културата и в никакъв случай не е задължително по-голямото разходване на средства. Понякога се оказва, че поддържайки дейността си такава каквато е, всъщност ние правим точно това, инвестираме много повече средства. По отношение на клишето, че моят екип не е достатъчно креативен и е неспособен да създава иновации, всъщност хората са страшно креативни. Това е умение, което се учи и се разгръща все повече от хората, когато те бъдат мотивирани и стимулирани. И всъщност от нас зависи да създадем иновационен процес, иновационна стратегия, иновационна култура, която да работи за нас. Така че е абсолютно въпрос на решение. И така остават около 5-6 минути от времето за вебинара, така че съм отворена за всякакви въпроси. Ако има такива. Буквално някой има въпроси. Само да използвам момента, както Зори каза преди малко относно финансирането и да ви поканя всички на 28-ми четвъртък в Zoom. Точно залата не мога да пишам как се казва, тя отстрани залата на Zoom, но заедно с Българска търговско промишлена палата, БТПП, организираме едно изложение, което е така насочено към финансови институции, които имат продукти за малки и средни предприятия. Там ще бъдем ние, там ще бъдат колегите от оперативната програма Иновации и конкурентна способност, Българска банка за развитие, банки, Българска агенция за експортно застраховане. И наистина за тези, които така търсят възможности за финансиране, това е би било наистина изключително полезно събитие. То е гледно, 28-29 Zoom. Подробности може да намерите на нашата веб страница. Надявам се на Ганчо му така изговорихме с този линк, който може да видим. Да, и вече тук това е въпрос към доктор Йорданова, която предполагам, няма да откаже, разбира се, връзка за консултация. Да, разбира се. Всъщност, за да не споделям сега мои контакти, просто ще, разбира се, ще ги предоставя на агенцията, която ще може да ги сподели с всички желаещи. Да, в такъв случай тогава може така, да ни потърсите нас. Има ги нашите телефони. Ние ще предоставим с удоволствие контактите. Също така и евентуално, не знам, това не сме го говорили предварително, имаше въпроси относно самата презентация, дали бихме могли да я споделим? Абсолютно, презентацията ще бъде споделена. Аз също така искам и така допълнително да призова всички участващи в вебинара да последват страниците на агенцията в LinkedIn, защото това е така един изключително лесен начин да прочитате за всичко ново, което се случва. Моите наблюдения от така няколко месеца насам, когато имам по-активна колаборация с агенцията, че те са изключително активни, непрекъснато има събития, нови възможности, така че ви съветвам да последвате страницата в LinkedIn, за да може да получавате от първа ръка най-бързо новите новини и съответно там ще бъде споделена и презентацията най-вероятно. А и те първа, така сме подготвили още доста нови неща, включително на втори, където така и официално каня в София Тех Парк от 11 часа ще открием експортен хъб България. Една изключително интересна инициатива, в която участие ще вземат много партньори, сред които са Беско,